Морски аквариум във вътрешността на страната е сложен за поддръжка и рядко се среща, обясниха от музея. Водата се пречиства с обратна осмоза, осолява се със специална сол и се подгрява. Подготвили сме една колекция от най-отровните риби в света. Това е риба жаба, риба скорпион, морски гоблин. В момента имаме 47 от най-атрактивните соленоводни вида и около 216 сладководни вида риби. Така че колекцията ни е изключително богата. Освен това имаме и безгръбначни, октоподи, сепи. Посетителите могат да видят още интересни морски обитатели като омар, змиорка, попчета, морски кучки, морски език, морски краставици. Индикираме доста сериозен прилив на посетители, което за нас ни дава възможност да така обновим още повече аквариума. Това, което виждаме е, че посетителите основно се вълнуват от нашата жива експозиция, т.е. аквариумите. Ръст от 40% на посетителите отчитат от началото на годината до момента от музея, което им е донесло приходи от 40 000 лева. Планирано е през следващата година да се изградят два нови големи аквариума – морски и сладководен – от по 7 000 и 10 000 литра.